Мит или факт? И в музиката, и в парите. Всичко е въпрос на избор. Хайде да проверим какво мислите. Повече пари значат повече щастие. Мит или факт? Абсолютен мит. Щастието за мен идва отвътре навън, а не отвън навътре. Ако човек няма вътре спокойствие, няма как да е щастлив. Мит или факт е, че повече пари значат повече щастие? В тези времена е факт. За съжаление, да. По принцип аз не съм за парите, но за съжаление вече са необходимост и няма как носят щастие. Мит или факт е, че повече пари значат повече щастие? Мит. Мит или факт е, че повечето пари означават повече щастие? Според човека. При някои хора парите са на първо място, при други не. Мит или факт е, повече пари значат повече щастие? По-скоро мит. Че това да харчиш е по-лесно, отколкото да спестяваш, мит или факт? За някои хора е по-лесно да спестяват, отколкото да харчат, за друго е по-лесно само да харчат. Мит или факт е, че повече пари значат повече щастие? И не, по-скоро не. Ама иначе парите да. Той, който е казал, че без пари не може, не е вярно. Ама не е всичко е парите, нали? Мит или факт е, че по-лесно се харчат, отколкото спестяват пари? Естествено, да. Да. Факт. Факт. Мит или факт е, че по-лесно се харчат, отколкото спестяват пари? Много лесно се харчат, наистина. Трудно се спестяват, лесно се харчат. Някои митове падат, други си остават. Но истината е проста. Парите са като музиката. Ако имаш дисциплина, звучиш по-добре. Money Shop – магазин за пари.